Доктор Емил Енчев, от 20 години общо практикуващ лекар в Великотърновското село Раданово. В листата си има над 2700 пациенти. От тях повече от 200 са вакцинирани. Смята, че електронната система ще подобри значително работата им. Първата заявка, която дадохме, беше на хартиен носител. И след това никога не съм си давал заявка. Сега с този електронния портал не е имало проблем при вземането на вакцините. Има достатъчно количества. Ще продължат вакцинациите както при личните лекари, така наречените зелени коридори. Личните лекари могат да заявят не само количествата по видове вакцини, но и ден и час, в който ще получат ден и час, който да ги получат, за да няма такова струпване и опашки. Да знае всеки кога е реда му и да идва на определения час. Зелените коридори в големите болници ще продължат да работят всеки ден. И днес в столичната болница Света Анна не липсваха желаещи. Настоявах на РНК ваксина и от Pfizer имаха дози. Нямах никакъв дискомфорт, свързан с вакцинацията. Всичко беше бързо и лесно. AstraZeneca. Нямам притеснения. Мисля, че тази ваксина е също толкова добра, колкото другите. Поред здравните власти, страната ни вече е готова да стартира и петата фаза на вакцинация. Можем да стартираме и пета фаза, което значи, че всички контингенти, всички лица могат да получат имунизация през един от трите действащи канала. Знаете, тази фаза е малко по-специфична. Тук ще правим имунизация за хората лишени от свобода по затворите, ще правим в бежански центрове за хора, които прибивават страната и част от тях остават, ще правим на някои по-трудно достъпни групи, включително с организиране на подвижни кабинети от страна на лечебните заведения, на рези. Здравните власти обмислят да се вакцинират и деца. Много са напредали нещата за това ваксината на Pfizer, а по-късно и на Moderna да започнат да се прилагат на деца над 12 години, като в момента текат клинични изпитания за деца над 6 години. Очакванията са това да стане в следващите 2 до 3 месеца.